има повече втори места, отколкото първи места, така че има едно второ място. Никола Божилов от СМГ София. Той е фан. Той е четвърти. Следват първите места. Те са в произволен порядък. Седмокласници, да. На първо място е Християн Христов от Русе, математическа гимназия Бабата. Първо място Валерия Станева от град Варна. Не вярвам, никога. Почти винаги И още едно първо място. То се дава на Христо Венев от град София. Той е само 7-ми клас и трябва да го питаме защо не участва на проба група. Те са по 7-ми клас. Той се чеш на НОИ, ще бъде това група. Наградите в група А се връчи госпожа Силвия Кънчева, държавен експерт в Министерството на образованието, младежта и науката. Що не участва? Имам си още едно такова. Какво искам я? Подари ми го. Който ми да поделя огненото създание такова.